Старото и новото човечество. Инволюция и еволюция. Методите на новия живот. В природата съществуват два велики процеса, които вземат участие във всички нейни действия. Единият процес е насочен от центъра към периферията и се нарича инволюция, а другият е насочен от периферията към центъра и се нарича еволюция. Това са два обновляващи процеса подобни на процесите на кръвообращението, които стават във всеки организъм, т.е. на движението на човешката кръв от сърцето към периферията, който се нарича артериален и от периферията към сърцето, който се нарича венозен. В тези два процеса се събужда онази енергия, която е необходима за съграждане условията за живота – когато се появят известни разстройства или спънки в тези процеси, вината не е в процесите, а у съществото, в което стават те и което не разбира значението на тези процеси. Ако допуснем, че известно човешко същество е обхванато от един неразумен живот, който събужда у него неразумна лакомия, ще видим, че в него ще се натрупат известни излишни вещества. Които ще спънат процеса на неговата артериална кръв, а този последния в замяна ще спъне процеса на венозната кръв. Тогава веднага ще се яви една вътрешна дисхармония, а като последица от нея ще настъпят условия за органическите болести. Ние можем да констатираме фактите, че артериалното течение не става правилно и като че в венозното има известен застой. И да мислим, че това са причините за появилата се дисхармония, но всъщност причините се съдържат в неразумното ядене, т.е. в употребата на онези храни и вещества, които природата не е определила за организма на тези същества. И вследствие на това именно, тя му дава да разбере, че той е престъпил нейните основни закони, правилното движение и правилата на естествената обмяна на веществата. Следователно, тя му дава болести и страдания, за да събуди в него съзнанието, да се позамисли и да се отклони от кривия път, по който е тръгнало. Вие, например, никога не можете да накарате едно живо същество, било то даже едно животно, което веднъж е погълнало отрова и имало повръщане назад, постепенно да възприеме същата храна. Значи, животните в това отношение много по-лесно се възпитават, отколкото човека. Това, което е вярно за човешкия организъм, същото е вярно и за съвременните общества и народи. И от тях тия постоянни два процеса функционират. Когато в някое общество – или в известен народ се появят известни аномалии, известен опадък или израждане на нравите, опадък на обществения морал, на религиозните вярвания, на човешката мисъл, от което се появяват помрачението и развръщението или казано на научен език – разлагане. Това се дължи на тия странични вещества, които хората са наслоили обществения или народния организъм. Натрупали са се известни неестествени мисли и желания. Една аналогия ще поясни мисълта ми. Не е виновен машинистът, който е карал машината, която по причина на несигурния път е дерейлирала, а винаги е виновен нонзи, който е построил пътя неправилно. Не са виновни децата, които грешат, а виновни са бащите и майките, които са създали за тях тези условия. Следователно, ние трябва да се спрем и да разгледаме отблизо какво е изискват тези процеси и ще се уверим, че процесът на инволюцията изисква чиста кръв, топло сърце, здрави дробове и енергичен мозък или казано на обществен език, чисти морални принципи безкористен живот, самоотвержена любов и светла мисъл. Това са материали, които трябва да легнат в организма, за да може човешкият дух правилно да, да обновява своите органи, защото те изискват постоянна обнова в работата, в която се употребяват. А процесът на еволюцията изисква честен труд и съзнателна работа, т.е. всяко нещо да се направи така, както трябва, без никакви изкривявания. Ако членовете на едно общество биха се подчинили на тези два велики принципа, тъй прости и ясни сами по себе си, то много от съвременните страдания и незгоди на обществото биха се премахнали. Защото не е важно само да се констатира, че машината е развалена, но трябва да се приготви, тя за работа. Също така, не е важно само да се констатират недъзите в обществото, но да се намерят начини за изправление и то разумни. Не е важно само да се констатира, че религията се намира в опадък, но трябва да се намерят причините за този опадък и да се премахнат. В съвременната наука, която изучава болезнените състояния на човешкия организъм, са Изнамерени известни лекарства, които се дават на болния, положението му не само не се подобрява, но се влушава. Това влушаване се нарича криза. След всяка такава криза, организмът се подобрява и усилва, а болезненото състояние се намалява. Следователно, онзи, който не разбира закона, ще каже, че това лекарство е неуместно, понеже произвежда влушаване, но именно спасението седи в това влушаване. И право казва старата българска поговорка. Водата, докато не се размъти до дъното, не се обистря. Но именно коя вода? Незастоялата, течащата вода, докато тя не се разбърка до дъното, не се отчиства. Следователно, ако ние, от дъното на нашия живот, не идват онези нечистотии, които спъват нашето правилно развитие, то животът ни няма да се обистри или, другояче казано, няма да се подобри. Да обясним по-точно нашата мисъл. Всички съвременни хигиенисти твърдят, че зданията, които се строят, трябва да бъдат хигиенични, т.е. да бъдат направени от такива материали, които да не задържат влага, прозорците да бъдат големи, за да може да влиза повече светлина през тях. И стаите да бъдат обемисти, за да съдържат повече въздух. При това те поддържат, че прозорците трябва да бъдат обърнати към изток, към юг и към запад. И пред всяка къща да има градинка, насадена с цветя и дравчета. Това са според тях най-здравословните жилища. Да допуснем, че една къща е направена по всичките тези правила, но съществото, което живее в нея, по причина на немърливостта си, забравя да отваря често прозорците й. И след като той е живял дълго време в такава хигиенична къща, най сетният от покварения въздух ще започне да се чувства в особено неразположение на духа и да мисли, че в тази къща е загинал някои зъл Този зъл гений е самият той. И какво бихме му препоръчали тогава? Да отвори прозорците и вратата си, за да нахлуят чист въздух отвънка, за да станат тези две течения инволюционното и артериалното отвътре навън, и еволюционното или еволюционното отвън навътре. При тази обмяна казаното същество ще почувства, че става известно подобрение. Това подразбира българската поговорка, че като се размъти водата, т.е. като е станало това движение отвън навътре и обратно, водата се е избистрила. И ние ще кажем на съвременните религиозни общества, че техните прозорци от векове са седели затворени и този зъл гений, който ги измъчва, са те самите. Следователно, ние им препоръчваме простия процес да отворят всичките си прозорци, вратата си, за да навлезе чистият въздух и с него заедно да проникне чистата божествена светлина. Трябва да се премахнат всички зацапани прозорци, всичко да бъде толкова чисто и ясно, че като погледне човек нагоре, да види всичко добре без никаква измама. Така говори природата на умните и добрите. Благословение, мир и радост, а на глупавите и своенравните страдания, сиромашия и лишения. Защо? Защото последните не допускат чистия въздух и чистата светлина, които заобикалят жилищата им. Но това е общо казано. Това са общи принципи, прогласени от хиляди години, но не са още конкретизирани и приложени в тяхната естествена форма. От хиляди години всички общества и народи страдат. Цялата земя е покрита само с гробища. Времето е затрило ред народи. Има хиляди запостели и съсипани градове. Които са признак на неразумния човешки живот. Съвременните общества в замяна градят други градове, които ако не изменят живота си, ги очаква същата участ. Някой ще каже, че такава е участта на човечеството. Не. Такава е участта на всички от тези стари народи, които не са разбрали още този велик божествен закон. А новото човечество което е почерпило опитността от миналото, повдига вече своя глас, формулира своята права мисъл, изказва своето здраво слово и конкретизира първите необходими формули за истинското развитие на обществата и народите. А първата формула е че всички хора трябва да чувстват, че са близки един на друг и че са необходими части от едно цяло. Като органи на един общ организъм, който еднакво има нужда, както от най-малките, така и от най-големите, че и едните и другите в даден момент извършват велики работи за този организъм. Втората формула е: Смъртта на едного е смърт на всички, и животът на едного е живот на всички. Ако майката е здрава, то ще бъде здрава и дъщеряй. Ако бащата е здрав, то ще бъде здрав и синът му. Ако майката е умна, то ще бъде умна и дъщеряй. Ако бащата е характерен, то ще бъде характерен и синът му. Ако майката е със сърце, то и дъщеряе ще има същото. Ако бащата има доблест, то и синът ще я има. Този закон Гласи от доброто добро излиза, и от любовта любов излиза. От правдата Правда излиза. От мъдростта знание се придобива, а от истината благополучие. Тогава ако религията е в опадък, ние разбираме, че нейният въздух е покварен и дъното е наслоено с грамадни отайки. И тогава казваме: Разматете водата си! Отворете прозорците си и на место смърт ще дойде живот за вас. Когато се казва истината, не трябва да се затварят ушите, но да се отварят. Да не се заблуждават умовете, но да отбулят. Да не се ограждат сърцата с крепости, но да се заобикалят с градини от цветя и най-хубави човешки мисли. Едновременно човек да говори не за себе си, но за другите – да търси не личното благо, но общото. Там, дето има сиромашия и страдания, има ли общо благо? Дето има насилие, има ли общо благо? Това са продукти на старото човечество. А последиците от тях, разрушените им градове и всички гробове, това са документи, които показват, че природата не прощава на онези, които престъпват законите й. Следователно, новото човечество твърди, че на всяко същество трябва да се даде неговото място и подходящата му работа. Всяко същество трябва да има хигиенична къща, здраво тяло, чисто сърце, света ум, благородна душа и крепък и възвишен дух. Няма нужда, казва новото човечество да плачем на горбовете на умрелите, но да вземем поука от тяхната смърт, понеже те казват, ние умряхме по причина, че не живяхме съобразно с закона на природата. Нашите градове, нашите идеали се разрушиха. И по причина на нашия нетрезвен живот, нашата лакомия и глупаво нехайст. Вземете пример от нас и не плачете, но живейте разумно. Новото човечество казва Брат, брата си трябва да обича. Дом, домовете да обича. Общество, обществата да обича. Народ, народите да обича. А всички народи целокупно да обичат човечеството, което е техния стар баща. Съвременните недъзи на обществото няма да се изцерят чрез мазане с мехлеми. Това е един стар метод. Новото човечество казва, всяка рана трябва да се изложи на слънчевата светлина, човешкият ум да се тури на работа за служене на човечеството и да се прати повече светлина и любов на човешкото сърце, а живота да дойде в съгласие с живата природа. Не е учен онзи, който само чертае на книга своите проекти, Научен е оня, който ги прилага. Не е художник само онзи, който рисува своите картини с разни плодове на книга, но истински художник е оня, който умее същевременно и да ги произведе. Трябва да се освои простия метод на обновяване на обществото. Ако жадният седи с дни при водата и философства дали да пие от нея или не, какъв резултат ще произведе тя в него? Каква полза може да придобие, ако гладният, който седи при добре сложената трапеза и научно разглежда храната и я анализира, без да я вкусва, каква полза може да придобие? Очевидно е, че водата и храната трябва да се възприемат. Следователно, малкият опит струва повече от старите теории, че човек е грешен и в грях го е заченала майка му. Тук просто се констатира фактът, че майката не е живяла съобразно с законите на природата, затова тя в грях го е заченала. Но ако човек се е родил хилъв и неспособен, за каква ли да е мисъл, кой е виновен за това? Три положения има или природата, която е създала нещата първоначално, или майката, която ги е създава сега, или сам той, който се проявява в дадения момент. Но всичките данни на съвременната наука показват, че в природата няма никакви опущения. Опущенията проистичат от съществата, които живеят в нея. Ако майка ви е родила здрав, читав и интелигентен, а някое друго същество отвънка ви стовари някои удари по главата и разстрои вашия ум, а след това започнат всички анормални проявления. Коя е причината? Причината е външният удар на това същество. Ако ние същества в един дом, които са живели в мир, спокойствие и обща любов, са били здрави и читави, а някое Същество от подбуждение на користолюбие или омраза, запали или изгори къщата им и лиши от всичката складирана храна, облекло и прочие. И следто и дойдат всички нещастия върху този дом болест, страдание и смърт. Кой е виновен? Природата, те или онова същество, което е запалило къщата им? Разбира се, последното. А сега светът е пълен с хора, които чупят главите на своите ближни и палят домовете им. Защо? Защото тия хора не разбират смисъла на живота. В един народ, кои са по-силни оръжия? Пушките и топовете? Или онези честни, трудолюбиви и работливи синове и дъщери? Кои са по-силните крепости да има богати търговци, които да разполагат с големи капитали? Или да има благородни учители и свещеници. Няма съмнение, че силата и якостта на един народ се състои в живите морални принципи, проявени към всичките области на неговия бит. Тия принципи трябва да се приложат навсякъде, във всички области на живота. Те са методите на новия живот. Всички хора трябва да бъдат честни, справедливи. Умни и добри. Честността ще създаде гръбнака на човешкия характер, справедливостта, неговата сила, умът, направлението му, а добротата ще създаде неговия капитал.